Давай, Коржоли. Не, те ще си пуснат вода, спокойно. Оттеглил в, както казва Вазов, в великата рилска пустиня. Ама защо на планината Рила и казват пустиня? Е, там е отишъл Иван Рилски, защото искал да се махне от хората, за да може да общува по-добре с Бога. Тъгнат по гората, на младите в сърцата, да тръгнат по гората. Пламни, пламни ти в нас, любов гореща. Противо турци да стоим насреща. Да викнем синца с глас голям по всички яко джа Балкан голям. Thank you.